И от мен. Аз съм Ники Пънчев. В тези празнични часове всеки един от нас трябва да потърси добротата в себе си и да помогне на човек в беда. Ето защо и аз ще ви предложа едно благотворително издание на Хвани Богат. То ще е в подкрепа на министри от бившата тройна коалиция, които се нуждаят от нашата помощ. Очаквам в студиото госпожа Емилия Оливарова, която закъснява. Господин Пънчев, извинявайте малко. Заповядайте, госпожа Оливарова. Закъснях, моля за извинение, но по пътя едни пенсионери срещнах и исках да ги закарам до тях с Бентлито. Страхотна постъпка. Аплодисменти, уважаеми дами и господа. Къде ги сложихте? Сигурно на задната седалка? Не, аз стоя на задната седалка. Поставих ги в багажника. Там си има матраци, има си микровълнова, сушилник за дрехи. Мисля, че трябва да... Тостер, солариум, душ кабина и клетка с папагал. Да. Ара. Госпожо Оливарова, говорите може би за онова Бентли, дето всички разправят, че струвало милион и половина. За това Бентли пишат в жълтата преса, но вие не вярвайте, не се поддавайте на тези писания. Аз за него, заедно с всичките екстри, аз мога да взема не повече от 1,3 милиона, не повече. Да, вие сте наистина една крайно нуждаеща се жена. И така, правилата са ясни. 15 въпроса, 15 отговора и 3 джокера. Помощ от публиката, помощ от партията и обаждане на Сергей Станишев. Господин Пънчев, искам само да попитам, това обаждане за ваша сметка ли ще бъде? Защото не съм много добре с парите. Миналата седмица пазарувах едни диаманти. Много е скочил курса и съм малко на червено. За наша сметка. Да, благодаря. Но може да работаме и Сергей Станишев. Евентуално да играем Хвани Богат сега. Спокойно, госпожо Оливарова. Това е само игра, така се казва играта. Богатите ги хващат други, като, например, Данс, комисията Гушлев и НСПОП, ЦБПОП, БОП, МВР, КНСБ и други. Това е само игра, тук задаваме въпроси. Повтарям, да играем Хвани Богат сега. Не се стряскайте. След предаването може да си леете куршум. Готова ли сте? Първи въпрос. Коя е любимата песен на Данс? Коя е любимата песен на Ахмет Топан? А. Море сокол пие. Б. Синя прашка. С. Хубава си моя горо. Или Д. Само да те гепна, дънките ще цепна. Затова тази игра е велика. Отговорете сега. Сега, ама вие на какво основание ми го задавате сега този въпрос? На основание на играта. Труден въпрос е. Затова тази игра е велика. Определено не е хубава си моя горо, защото това е любимата песен на царя. Страхотна логика. Много добра игра. Аплодисменти за госпожа Оливарова. Наистина царя прибра половината от горите в България, а другата половина замени. Но все пак, защо изключвате този отговор? Нека така малко поразсъждаваме. Сега, когато господин Топан е в, бих казал, неизгодна позиция, няма ли опасност да хване гората? Глупости. Господин Пънчев, вие къде сте чували за партизанин с фес? Не съм. Страхотна логика, госпожо Оливарова. Страхотна игра. Продължаваме. Коя е любимата песен на господин Ахмет Топан? Трудно е, да, наистина е трудно. Затова тази игра е велика, защото е трудно. Аз, значи, знам кое е любимото му ястие. Това всички го знаем. Това е гювеч, тройно коалиционен. Но сега питаме за песента и въобще господин Топан пее ли? Пее. На кого? Къде? На вас пял ли вие? На Ошенце, примерно, госпожо Оливарова? Не, на мене точно не ми е пял, но на едни други другари с фуражки много е пял. Сега обаче той си мълчи. Сигурно защото е уморен? Може би верният отговор е А. Морен сокол пие? Не е морен, защото той не пие. Значи нещата отиват към песента Синя прашка? Не, категорично не е. Това е любимата песен на Иван Костов и не е възможно. Той с сини прашки ли ходи? Него не съм го виждала, но за... Само него не сте виждала? Него да, сте виждали? Да. Но съм виждала, затова пък Надето Михайлова, знам, че тя ходи с сини прашки и по пътя на логиката, сигурно и той.
Страхотна лойка, затова тази игра е велика, уважаеми дами и господа. Все пак ще рискувам. Само да те гепна, дънките ще цепна, да. Окончателен отговор? Да. Уважаеми зрители, да видим дали това е верният отговор. И така, любимата песен на господин Топан е... Точно така. Аплодисменти, госпожо Оливарова. Страхотна игра. Страхотна игра е това. Велика и първа спечелена сума от 100 лева. Продължаваме напред. Долу ръцете. Все пак сме в телевизионна игра. Но ще продължим утре, защото, както виждате, времето ни изтече. Както виждате, уважаеми зрители, имаме изненади. Колегите са ни направили някаква изненада. Затова тази игра е толкова велика. Каква е тя? Ще продължите, ама не утре, а може би след 10 на години. Ако обвинят срещу госпожа Оливарова се докажат. Ако обичате, госпожо Оливарова, ако обичате, елате с мене да си поговорим. Момент. Тук имам една картичка за вас. Имате много фенове, госпожо Оливарова. Да. Това е една картичка с заповед за арест. Вие на какво основание ми връчвате тази картичка? На основание на основанието. Страхотен въпрос и страхотен отговор. Затова тази игра е толкова велика. Значи вие всъщност сте полицай. Да. А защо сте преоблечен като дядо Коледа? Защото министъра каза да бъдем по-тактични. Все пак празник е, нали? Айде бе, госпожо Оливарова, айде тръгвайте. Айде, че полицейската кола чака. Бентлито го прибраха. Принси, отивай. Ще ми бъде тъжно. Ще ми бъде тъжно. Без твоите ръце. Добро същество застане поне още едно. Ще започне такъв живот, че само си викам дано. Няма обратен път. Какво ще кажеш да се напием и всички глупави клишета да разбием? Аз чакам вече час. Една минута ми дай и за миг замълчи. Води ме в някоя квартална кръчма и поръчвай, пий за мене и се сби заради мене. Всичко живо да ни псува, поцелувките ни бясно да ревнува.